Да поговорим за това, че когато човек променя себе си в духовното, в по-високата нравственост, той променя и света около себе си. Така ли е? Ами да, смея да твърдя, че е така от моя гледна точка. Когато аз започнах да постя и да търся пътя към духовното, имах нужда началните години, преди 17 години, като започвах, имах нужда да се осамотявам, имах нужда да бъда сам, да медитирам, да ходя в гората, после започнах да израствам и в един момент, достигайки вече по-висока вибрация, в случая, това е моя оценка, не искам да прозвучи много нескромно, в крайна сметка ние нямаме право да си правим самооценки, хората ни дават самооценката, но какво забелязвам, където отида и където отидем и с съпругата си, понеже сме един за друг, пламъци, близнаци и развиваме нея духовно, ние променяме хората. Волю или неволю. Това означава, че само с присъствието си около нас атмосферата става друга, става по-приятно. Така е, правилно е, но зависи до каква степен духовният човек носи любовта в себе си, защото има много духовни хора. Всички носим любов, но говорим за тази любов, която я преживяваме, тази любов, която можем да я даряваме и която фактически ние имаме. Защото много малко хора живеят с истинската си любов, с любовта тази, която ти е от предишни животи, в паралелния свят си с нея. Това означава, нали, говорим за една дълбока същност. Да, с това исках Където да до попитам такава степен сме по-конкретно. свързани, Да. до такава степен сме свързани, че аз сега ако се обуча и ми текне кръв, тя ще го усети и ще ми звъни да ме попита как съм. Или аз ако не мога да усетя, не е по същия начин. Другото, което е, ние си помагаме само с любовта. Не дай си Боже, когато има нещо, само с чувствата са. И това е нещо, което е, примерно, когато наблюдавам сродните души, те са свързани, говорят си, но е много по-ниска вибрацията на чувствата, колкото при пламъка близнак. А за тези хора, които не са си срещнали пламъка близнаки, или го търсят, или въобще не го търсят, те какво да правят? Те могат да се намерят сродната душа. Пламъка близнак, за да намериш, това означава, че човека, единия, дали мъжа или жената, е с определена мисия на Земята, дошъл. И тогава се среща пламъка близнак. Единия се явява пазител на другия. Нали, ако мъжа има мисия, която е важна за Земята и върви в правилната посока, срещайки пламъка близнак жена, независимо дали е втори брак, тя му се явява пазител, нали, когато говорим за пламъци близнаци. Тя му се явява пазител като дух, като душа, като всичко, защото тогава те образуват, как да кажа, една аура огромна, една вълшебна аура. И това нещо пази и съхранява, за да може дали мъжа или жената да се върши мисията в земния план. Значи за това съществува приказката, че до един успял мъж винаги има една силна жена. Това е приказка за хора, политици и така нататък, където там те са се срещнали с родните души. Но когато говорим за пламъци близнаци, смея да твърдя, че това е 1 на 1,5 милиона, ако не и повече. Много рядко, много са редки пламъци близнаци. За да имаш и даже и да го срещнеш. В повечето случаи хората се разминават с пламъците си. Поради простата причина, че това са два силни характера и имат нужда от напасване. И не само. И единият е бегач, а другият е преследвач. Когато се започне една връзка. Единият иска постоянно да бяга, а другият го преследва. Ако преследвача се окаже слаб, тогава се разминава и няма как да се случи
да се съберат и да живеят заедно. Много е голямо изпитанието от Вселената за плътна стабилизация. Много. Минават през 7-8 етапа на отработване. Но винаги им става ясно, кога са срещнали с пламъка близнак. Така ли? И да, става Въпреки, ясно, че е 1 на 1 милион. защото ето, даже и вие познавате моята съпруга. Какво е вашето мнение? Не е ли същото, че сме различни като двойка? Даже където и да отидем, хората го казват. Просто независимо, че има сродни души край нас, когато ние отидем, нали, на някакво събитие, веднага се вижда разликата. Да, това е безспорно. Само в усещането. Не говорим и когато започне човек да говори, говорим в усещането. На вибрацията, на духовността.